Гаджев изпраща топката в половината на Вердер Бремен. Бауман. Той се опитва да намери Йенсен. Рабех обаче достига пръв до топката и прекрасно я гардира. Бауман. Хун сега към Фринкс. Подаване към Пасанен. Наудо. Пасанен. Клеменс Фриц тръгва в атака за отбора на Вердер. Хунт. Йенсен към Фринкс. Успява да отнеме Николай Димитров. Сега Георги Иванов е с топката. Капитана на сините намира Вагнер. Той към Георги Христов. Отново топка за Лусио Вагнер. Не се получи неговото центриране. И възможност за контратака на Вердер. Хунт владее. Подаване към Абубакар Саного. Той се подхлъзна. Сега пък Хунт пада на тревата.